Мама! Ти го поеми. Той има Мьолнир в себе си. Да, това, е, това вече е Мьолнир. Видях ли какво направи с камерата? Събара кули. Здравейте, фенове на кожения овал. Тук отново сме с Мага Кинг и това е втори епизод от War in the North. Ето го, той вече може да хилва. Научи ли си магиите за този епизод? Научих си заклинанията, бях в Хогвартс. Няколко часа посетих при Снейп и при професор... Как се казваше? Айде... Пумфили, Памфили, каква беше тази с... Тя беше лекарката там. Мадам... Памфри? Аде? В последното епизодче, ключовите неща, които видяхте, бяха спасяването на великият орел Белерам, който се надявам, че ще срещаме напред в геймплеят. И другото, което беше, е приплескването на меките гоблини. Никич, оу, ти го цъкна. Без да искам, без да искам. Тук на тези места принципно може да се виждат статистиките на героите и който се е справил по-добре от нас двамата. Тримата всъщност, с Назица. Той в момента не може да присъства физически, но духом е с нас. Той като бъмбълби не може да говори, но... Чувак се стара. Оооо, някакъв артефакт взехме. Да. Виж ли ми новата броня, която си обзаведах? Сега ще погледна. Нашка вечерска броня, виж това е... Оооо, добър тунинг! О, тук има един от твоите хора. Аз ще да го сгазя. Аз ще приключа моите стрелци. Добре. О, виж ли това там, какво става, като го гръмнеш. Обичам да гърма. Не успях да видя, че се бие с моят конкурент в магическите заклинания. Готово. Добре. Имаше стрелци от, от срещния фронт и там имаше стоят един варел, който го взривих. И те приключиха. Така, брутал хит. То бе разстрелян от енергийния ми жезъл. Тия са много меки. Но пък са много приятни за смачкване. И не можах ти ги пък има. Добре, тук има парички. О, не, скрол. Добре, това е важно. О, тук трябваше да бутам. Трябва за един страничен квест. Бутам на уредията. Браво, сме инфилтрили в замъка, нали така? Ти се чувстваш като у вас, си виждам. Да, директно. Аз ще се взема с твоя човек този път. Давай. Няма да чарджваш. А, много стабилен той е. Да, да, той е мощен. Ще ми трябва хилинг шилд, ако имаш. Да, ба при мене, назад. Тях, че съм взет да го приплесна. А, той умря. Добре. С времето Healing Shield ще се апгрейдне и ще може по-мощно да хилва. Но за момента това му е лимита. Добре, влезнах в щита. Приключи ли ти това? Да. Уу. Има, има някакъв готин... Има две доста готини ставчета за тебе. В моя чест. Я? Yeah? В този кашон ли? Да. При мен други предмети се показват, но нищо. Я да видим, аз мога да... А, те са... Ти трансферираш? Да, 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 обърках се. Ето сега ти, ще ти го изфърна... директно. Боженьки! Дарах ти го. О, я? Би трябва да се го получим. Танке! Би трябва да е по-добър твой став. Сега ще видим. О, да! Доста по. Право бе. Супер, сложих нови башуци. Аз ще дам, брато, ще дам чук на Назица. Имаш ли случайно още един меч? Сега ще видя. А, не. Добре. Айде, продължаваме тогава напред. Айде. Я виж Назица дали е чук, бе. Брато, с чук и погледи, той е с Мьолнир, край.
Това е Мьолнир. По-дълго Мьолнир. Айде. Айде. Ние продължаваме. О! Извика хорела. Давай. А той имаше пръна брой пръти, да. Та ти имаш пера. Долу в дясно може да видите броя на перата. Директно примачквам. Примачквам. Е така. Не, играта уникална. Брутална, брутална. О, някакъв шилд. За съжаление. Не ми трябва. С джуджето много обичах да играя с шилдове. Защото аз трябваше да съм то, дето влиза резко. Помниш ли експлодиращата стрела от арбалета? О, да. Тя беше супер силна между другото. Да, да. Също трол е много, много полезна. Я, виж сега. Цъкни на... виждаш ли... Трябва да има някъде kills. Сега ще ги намерим. Статистиките от тази мисия. И ние сме... Auto critical strikes. Ууу, тука... Ти си... Мои! Мои! Добре, много стрикове си направил. Number of enemies killed. С един те водя. Така ли? Да. Не. Ей, за макназица ми ни открадва нещата. Да. Браво. Продължаваме следващата мисия директно. Няма да летиш. И няма да разговаряш дълго с нас. Та ще има да говори с нас 35 минути. Ще оставя да си побърли с него. Спама с мишката, за да мога да се приключи тия неща. Идеята е, че той е изключително доволен от това, че успяхме да съборим оръжията и той ще може да влезе със своите събрати орли в един даден момент. Нали така? Точно така. Белерам бе изпратен на мисия тук от лидерът на неговото ято. Той трябваше да разузнае кой е водачът на армията на орките, която марширува из северните територии на графството. Графството е дума на хобитите. И по време на разузнаването си той е бил атакуван от гоблините и от орките с тези уръдия, които събарехме. Те го свалиха и ние го освободихме. По пътя си насам Белерам разбра, всъщност ни каза на нас, че синовете на Елронд, ако си спомняте героя от филмите, Елронд Елфът, той е царят на елфите, неговите синове, близнаци са тук, в развалините на това градче. И ние с Никче едно ще ги издириме. Никче, има много интересна новина за тебе. Давай. А, ето ги, да. Сега ще ти направя някаква специална отвара, защото с от часовете при професор Магонагъл в Хогвартс успях да се науча как да правя отвари. Купих си на печ междувременно. За една ръка. Ми трябва да се втори. Пофли си. Искам да ти дам само една отвара, специално за тебе. Знаеш ли какво прави тя? Какво прави? Временно ти дава бонус в рамките на една минута. Ще получаваш бонус точки под формата на кръвчица, която убиваш враг. Това е много яко. Това ще трае една минута. Директно ти я трансферирам. Давай. Супер, благодаря. Получи ли? Да. Тази елфка може да прави много яки отвари. Колкото по-рядки субстанции намира, толкова по-готини отвари може да прави.
Има даже една отвара за 10 минути, в която получаваш двойно XP, като убиваш. Това е много полезно, трябва да го задължително го разучим как се прави. Да, аз мисля, че си спомням гордо с ставките, но ще свържа с Дъмбълдор да ми каже, ако забравя нещо. Да. О, новият меч е много стабилен. Така. Без никакви проблеми минаваме през тези мекички врагове. А то както го награбих в гръб, нали, то няма как да ми блокира гръкия. У нас конач как приспа един с чука. Ти знаеш ли, че можеш да го викиш да ти помага или да атакува? Не. Само че не си спомням как беше точното комбо. Така... Добре. Сега, демонстрирам ти какво правим тука. Уха. Видя ли го това? Те отвори вратата директно. Да. О, тук има чест. Я? Уха! 300 парички! 300 експириенс точки! И една. Ако видиш някакви гъби на земята, викай. О, някакъв готин лук. Я да го видя. Охо! Това е с доста повече демидж от моя. Директно така ли? Това. Да. Имаме и мейс. Като в Battlefield 1 да имаш мейс. Друго си е. Виж, може да използвам две оръжия наведнъж, бе. Я да видя. Апгрейдъл ли си го този скил? Да. Unlocks dual wielding of one-handed weapons. Трябва да видиш второто нещо, което искаш да сложиш, дали е one-handed. Да. И двете са one-handed. Уви. А, ето стана, бе. Охо! Аз съм магиосник. Това съм с мейс и с меч. Даже имам 200 плюс 200 стамина от мейса. Тоф си да тръгнем? Абсолютно. Ае. Право през вратата. Я се дегизирах. Като този велик орел ни предостави със своя чук. О, мислиш, виж ли култ отпред? Да. Това е култа на Агендауър, служителя на Саурон, който управлява великата северна армия на гоблини и орки. Която ние ще трябва да прегазим. Както виждате, Смаркинг е доста дълбоко запознат с историческия сюжет на играта. Ще ви запознае всеки един детайл от нея. Примерно този гобли, който стреля, се казва Гропи и е изключително безумен. Никич. Аз ще го приключа това. А той реши да си. Добре, я видим сега с двете оръжия. Дали е по-добре. О, мисля, че доста повече демидж бием. Да. Добре, аз... Ей, директно му оцели с тежкото уръдие. Назец обаче, виж как идва миля. Давай, аз ще тане. Да заобиколя да го убия тоя пич. Добре. Аз ще го застрелям, сега ще опитам да го застрелям аз също. Две-три стрели. Ще приключа стрелците отгоре. О, с основи лук доста демидж бием. О, хедшот. Колко стрелци има? Още един има, виждам. Не мога да го оцеля. Аха, добре. Да ги застреляме тия стрелци. Добре, мисля, че припадна. О, аз мисля да се кача директно на тежкото уръдие. Давай. Не падаш ли гърба? Абсолютно. Само това да припесна преди това.
ти ли имаш? Има и предвид обаче, че тежкото уръдие е супер яко, обаче дава по-малко XP. Но пък да, си струва... Да. Как го приплестахме, трябва видяли. О, да. Пим-пум-пум-пум. О, ме кефи с тежко... тежък удар да влизам. Ух, мами! Това му откъснах живота завинаги. Ти къде са? Аре, ще ги поразпуцам с голямото оръжие. Давай. Вижте как ги изхвърлям от картата. То би е директно по 1000 демидж. Не ми е забавно така. Ах, тебе те бият, бе? Йее! Апгрейдвам си жезълчето. Я да видя. Аз ще дигна малко стренд. Този път директно. Той му откъснах очите. Ауч! Че гърмотевица се чу. Демонстрирам мощта на жезъла. Давай. Сега те първо ще го апгрейднем. Има някакъв стрелец някъде. Да. Къде е това? Горе. Аха. Aim for the head, aim for the head. Ух. И то. Браво е. Снайперистът Бойко. Директно. Продължаваме, значи. Назич не ще се затри. Аре, Назич. О, тук е първата ни тежка битка, май. Точно. Мама! Ти го поеми. Той има Мьолнир в себе си. Да, това, е, това вече е Мьолнир. Видях ли какво направи с така? Събара кули. Колона. Но ме кеф, че стрелите му стават забити в тялото. О, мисля, че добре го отбегнах тука. Много е бавен обаче. Да, да. Нямам търпение да вземе спешъл скил оръжия. Бой, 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 бой! Давай, давай, дай му, да си знай. Ууу. Ооо, как те е приплесна. Не, не, доджна го. А, доджна го? Да. Едно малко с лук минавам. В учото. Come here, you beast. Привляках ли ти вниманието? Добре, мисля, че стабилен демидж му вкарваме. Но и той. Да, да. Той, той гази, внимавай. Това ли е всичко, което можеш? Това е мини хълк. Бе, не е много мини. Готово. Браво, бе. Ей! Я виж назица. Зъл? Виж мога гера как кимна. Одобрително. Еди, я се сетиха кога да дойдат. Да, да. Както винаги. Сега знам какво ще кажат. Уоу, defeating a troll is not small. Щях да го кажа. Това са синовете на Елронд. Доста си приличат. Те са близнаци. Доста грозни. Я да видим. Ние тук всеки път ще се сравняваме нещата, ме. Редно е. Ого. Тук мисля, че безпрецедентно. Имам преимущество. Е, nice. Ние не сме намерили нито един секрет тука. Да, да. Много слабо. Но, какво да се прави? Аз трябва да се вгледам повече в стъпките. Може да ми спусна някоя. Дара. Уау, Андриел!
Андриел. Влюбен. Директно се към в едно и същото място. Да, което... да. Ние ще им разказваме това, което трябва да се знае. Да, да. Ти си нашия наратор. Да. Сега ще ви кажем гордо от този разговор в какво се състои. Директно припомпвам с дясното копче върху дясното. Изборче винаги. Братята, синовете на Елронд, са изпратени от него, за да разузнаят и да разучат къде точно се намира Агендауър, лидера на орките и гоблините. Които са част от северната армия. Да, имаме си проблеми тук. Така че имат същата цел като нас и ние ще обединим усилията си заедно с тях. Така. Засилвам се. Тук трябва на всяка цена един да се качи на кулата. Защото е физически невъзможно да отблъснем пълчищата, които ще идват. Оха, оха, колко много демидж. А как ми ги е пикило? Аз ли? Да. Сори. Що? Някой умрял ли? Да. Назица приключи. Да, тук виждате, кютека е пълен. В тия моменти няма как да се коментира особено интензивно. За жалост, да, но може да се насладите на уникалната музика от Epidemic Sounds. Помогна горкия назица. Да, аз го търся, ама нещо. Няма много стрели. Добре, те ще претърсят друг маршрут. Ние ще минем от тука. Добре, няма да минем от тука. Ние ги чакаме, ще кача на уръдието, че идват. Добре. Аз тук ще приклекна. Добре, ще ги държа в рейндж. Добре. О, за мен идват. За теб идват? Ммм. Добре, да скача горе, ти помагам съм там. Да. Идвам само да... Може ти да ги разхвърляш, които са около мен, за да мога да... Ами... Сега ще ги разхвърлям. Давай. О, ти ли посторела? Да. Добре. Кой е стрелецът, който пуца? Сега ще го ликвидираме. Добре, ти ги помниш ти отпред, аз тогава ще отидете отзад да ги приплескам. Добре, имаме сделка. Къде слизате по стените, аз искам да знам. Никой не е за теб. Те идват отпред принципно. Ако пропусна някой... Аха. Ако искаш отиди да задържаш предните линии. Добре. Този Амгъл. Аха, не се идват отзад вече. Идвам, да. Идвам, идвам. Добре. Има ли как да му взема агро, той въпроса? Добре, гърбът е сигурен. Браво. Само дими на секунда. Не се прецени. От мекичките. Така. Може да пусне един щит паралелно. Веднага. Аз тук ще помагам с лък, докато имам стрели. Да, да, на всяка цена, че идва доста. Колко нямам повече. Тя на предните линии.
О, то в главата. 2-3 трупа има тук още. Ява. Дай му! Така. Добре. Задържахме ги, да? Ти са зад мене, мисля. Идвам. Това беше уникален удар с жезъл и кик. Добре, сега сме през тази вратичка, мисля. Да. Само да си запаза промените по героя. Добре, ела да виждате нещо, това е много... преди учето, ма то ги убихме. Значи тук има експлодиращи сапьори. Да, да, тия постаните са много гадни. Още час в момента нямам... Стрели? Да. Някъде трябваше да има светлина да си купим. О, тук намерих някакво скрито съкровище. По принцип, ако идват към тебе, Никич, те спират преди да експлодират и през това време може да доджеш, нали знаеш? Точно направих току-що. Браво. Добре, намерих си малко стрели. Даже мисля, че имам и ръкавици вече. Се оборудвам много тежко като един стабилен войн. Така. О, това изглежда много мизерно, пък за сметка на това бие много демидж, така че мисля, че си струва. О, добре. Много мизерно изглежда тази броня, че е да смена. Нищо, че е по-силна, не мога да стоя с тази броня. Не. Не, не да сменя. Е, сега е по-добре. Добре, имам доста стрели. 40. Наброй. Добре, това ще стигне. О, да. Ready and steady. То трябва да го приключим. Тук имате е интересно, да. О, тук беше същит, да, трябва да влезем близо до него. Директно двамата, ако искаш един от нас не бил да изостава. Добре, следвай ме. О, тук те оцелихме, изчелно. Ти ще трябва да си the main gun. Добре. Аз ще ги разсейвам. Уп, лошо. Добре. Браво, бе. Уууу, това му откине в главата. Аз се вземам с шамана директно. Давай. Добре. Тук как влезе в щита. Спрашай си. На един хит съм обаче. О, идвам. Не ме хилнеш. То. Няма да мога, че тък му пуснах кълбото. Ти ми свършиха полшеките на мен. Директно ще ти трансферирам. Дърпам левера. О, левел апче. 6-ти левел ли стана? 5-ти. Ама преди доста време. Сега го осъзнах. Ще апгрейд на хилинга да ни е по-силен. Добре. Я да видим. О, да, хилваш. Сега ще ти дам... пошък и после. Добре. О, ти е добре, че ги... че гледам да ги отцелам тези бомбичките. И гледам, че справиш добре. Аз ще пазя. Добре. От тия, които преминават. В това, което 100% ще имаш повече килове. Еми, идва един от ляво, ще можеш да го поемеш. Да. Браво, бе. Поех го с лице, за съжаление. Така. Доста мизерен опит.
да премине гобленята. Какво ще правим с този епизод? Какво предлагаш, да го удължим или? Трябва да довършим мислите, няма как. Добре казано. Чакай да ти трансферирам в такъв случай малко полшенки. Даже ще възползвам да... О, брато! Знаеш какво ще дам? Какво? Отделно от другите. Почна в Quickness. 5 минути трае. Когато те ударят, ще имаш шанс да ти се увеличи скоростта. И това се стаква. Много добре. Добре, значи това ти го давам. И сега ще направя още набързо. О, така случи намерих... да презаредим батериите и ти продавам третия епизод, да продължаваме направо тогава. Така ли? Да. Добре. Да се приготвим с пошуки, тук стабилен рейд се приключва. Чуй само какво съм ти приготвил, моля те. Давай. Potion of Might. Отварата на могъществото, човече. Всички удари have minor area damage plus enemies are slowed, човече. Ууу, много добре. Добре, това ти го трансферирам. Ти си билкаря. Да. Тук. И ще дам малко такива за хилване. Супер. Благодаря ти. Добре. Ами това ще бъде всичко от нашия втори епизод на War in the North. Надявам се това да ви допада. Ако е така, то щупете лайк бутона, коментирайте и се абонирайте за нашите канали за още. И ви пожелаваме прекрасен ден и се видим отново в третия епизод. Чао, чао. Чао, чао.